Може да се каже доста Бойко Реми и завоювахте днеска, като твой коментар. Ми, да, има нещо такова, макар че според мен малко ги изпуснахме момчетата, изпуснахме дъспичка, но добро мъж лестена. И двата отбора добре играха. За първи път, поне както организира на лигата, за един от вас дадат две дъспи, едната в края, едната изпуснахте, не може да свържа това. Малко мал шанс сигурно от паузата, липса на форма, не знам, психика може би. За пореден път ви казахте и марката Жълта Пчелинчо, за добра игра за малко да загубите среща. Да, има нещо такова, но накрая се мобилизирахме и мисля, че добре и Станака ти заравнихме. Ще успеете ли да излезете от това си около? Надявам се, стискам палци, всичко стискам. Имаме нови попълнения, надявам се да стане работата. Ще успеете ли, че да излезе и от последното място? Да, 100%, това със сигурност. Какво да очакваме от вас в следващия добой, с който играете с Младежка 1? Победа. Само победа там, нищо друго. Мерси. Мерси.